Така, приятели, втори час на това, което съм си купил. игрите. Сух хляб с кренвирш. Айде де. Сухо е. Айде де, много бързо. Легнал съм си тук на пода. Добре, успях. Чакайте да намеря друга игра. Така, приятели, намерих още една много бърза и много трудна игра. Как или? Сега отиваме да го събудим. Айде. Това го направих първия път. Защото е лесно. Аз съм в шок. Пушни се, бе! Добре, дай да пробвам пак как да... Добре, ще направя, ще потърся друга игра. Да, ми е много лесна. Хора, вижте ме аз къде съм. Вижте ме аз къде съм. Вижте ме, я вижте. Вижте къде съм. Я гледайте.